Здравейте и добре дошли в влог ден 17. Отивам на училище. Не може да фокусира. Отивам на училище. И ще се видим малко по-късно. Айде, абонирайте се и дайте лайк набързо. Докато аз отивам на училище. Later. На събрание сме. Да изклюкарям целия свят. Ходя на пазара, приятели. И сега се прибирам. Не снимахме лошото. Търсих какво да купа. One eternity later. Така, след като се върнах от пазар, е време за коледен календар. Така, ден номер 17. Къде? Ето го тук. Сега внимателно трябва да отварям, защото нещо да не направи. Добре. Ако мога и сега да извадя този продукт, ще е супер. Добре, този път успях бързичко. Какво е това? Multistix. Окей. Ето, приятели. Момент. Да ви покажа. Това се падна. Ден номер 17. Лип. Значи за устни, за очи. What? Това буквално е 3 в 1. Чик, ако така се чете, съжалявам. Да, лип и eyes. Добре. Интересно. Това значи може да се ползва като сенки. Искам да му видя цвета. Реално много хубав. Мислех си, че е по-тъмен, а той е по-светъл. Ето. По-светло е. Да, по-светло е. Окей. И днес съм доволна от този продукт, от календара. Мисля, че наистина направих правилният избор. Радвам се за което. А сега ще си довърши едни неща за училище и после ще гледаме филм. 6.5 hours later. Здравейте! Няколко часа по-късно аз реших да направя коледни сладки, така че нека да ви покажа какви ще правя. Защото имам 2 вида, които съм си избрала и не мога да реша и май и 2 вида ще ги правя. Ще видим. Айде, let's go! Така, приятели, понеже, както казах, съм намерила 2 рецепти. Едното е с джинджифил, което е джинджифилови корабийки. И аз от 9, докато бях в билата, аз не се сетих да взема джинджифил и ще правим другите сладки. Аз ще поръчам да ми донесат джинджифил. Те с джинджифил ще направим утре, нали, утре е ден. Така че да, просто съм мега тъпа. Въобще забравих за джинджифил. Не мога, нямам думи. Как ще да... Сега взимам нужните продукти за вторите бисквитки, които им намерих рецептата. Да, аз просто съм тъпа. Много съм тъпа, верно. Нямам думи. Как че да е. Айде, продължаваме. Така, по рецепта искат 2 яйца и 1 чайна чаша олио. Затова сипвам и сега пускам миксерчето, за да може да ги смеси добре, защото аз няма на ръка да правя всичко. А тук виждате моята домашна пудра за захар, която не стана много добре, но както и да е. Сега слагам това и блендираме.
Добавихме и пудрата захар, нашата домашната, и сега бъркам. Така, приятели, сложихме и мед, който не се вижда, но ето даже може да го изкарам. И сега разбърквам много добре. Няма да използвам уреда, защото нещо почва да прегрява и ме е страх, затова сега ползвам само лъжица. Тук сложих една чайна лъжица сода и една чайна лъжица канела и сега брашното трябва да го измеря, тук 600 грама и направо го слагам и ще ви го покажа, когато вече го разбъркам. Вижте, хора, какво се получи, но му трябва още брашно, така че ще му сложа, защото аз сложих по-малко от колкото трябва и ми трябва още. Много трудно се бърка, така че трябват ви доста сили. Приятели, ето го тестото. Сега е ред на формичките. Ето ги и сега ги слагам в фурната. Даже тук, когато бяха готови вече, започнах и да рисувам, така че много добре се получи. 3 hours later. Хора, видяхте какви корабийки направих, бисквитки, кой както му каза. А сега е време за киновечер. Поредният филм номер 18, ще кажа. Номер 17. Вижте сега какво ще гледаме. Имам във филма Договор за дядо Коледа. Точно така, ще гледам Договор за дядо Коледа. Гледала съм го и преди, много ми харесва, така че направо му давам 10 точки, разбирате ли? Този филм го обожавам. Даже има няколко части. И познайте какво ще правим следващите дни. Това беше най-успешната година благодарение на куклата. Айде, продължавам да го гледам и ще се включа после. 1 hour later. Приятели, аз правя вече вечерята, пържени картофки и ви казвам чао от мен, ще се видим утре, защото бързам, трябва да кача този влог. Благодаря, че сте гледали, абонирайте се, дайте лайк, до утре!